Здравейте! Днес ще ви представим пикапът на 2018 година Volkswagen Amarok. Намираме се в една ферма за щрауси в околностите на София, където този автомобил би могъл да бъде изключително полезен. Но функциите му не са свързани единствено и само с фермерство или нещо подобно. Би могъл да бъде изключително удобен за лов, риболов и всякакъв друг тип забавления. Amarok предизвиква изключително силен интерес със своя наистина забележително добър модерен дизайн и с качествата, които има като техника. Нашият тестови автомобил е в най-високото ниво на оборудване с един прекрасен Ravenna Blue син цвят с 20 солови джанти и с допълнително оборудване, което наистина прави цената доста сериозна, над 100 000 лева. Във всички случаи обаче автомобилът се продава и в много по-семпли варианти с значително по-ниски ценови нива. Кабината е 5-местна, много луксозно обзаведена, в нашия тестови вариант особено, с кожен салон. Автомобилът е с възможности да удовлетвори изключително широк кръг клиенти. Защото възможностите, които има за пренасене на различни товари, са наистина впечатляващи. Товарният отсек има реално възможност да пренася товари с тегло до 1 тон и върху него би могло да бъде натоварено европале, което означава, че пространството, в което би могъл да бъде разположен товара, е 2,5 квадратни метра. Amarok има най-голямото пространство между калниците от 1,22 см, което също е доста важен параметър при този тип автомобили. Интериора на автомобила е характерен с класическото разположение на приборите. Част от тях са познати от други модели на Volkswagen. Всичко е направено максимално изчистено като начин на управление, за да бъде удобно на хората, които по принцип ползват такъв тип автомобили. Приборите са наистина с много ясно, правилно разположение, всичко е точно там, където очаквате да бъде. Много приятно впечатление прави факта, че менютата са на български език, а наистина удоволствие да се използва 8-степенната автоматична скоростна кутия и в този автомобил на Volkswagen. Комфортът на шофьорската позиция се гарантира с възможността за 14 различни настройки. А иначе в самия салон правят впечатление някои съвсем специфични елементи, специфични бутони, като например този за блокиране на задния диференциал, защото нашия автомобил е с системата 4Motion, но с допълнителната опция да можем да блокираме задния диференциал тогава, когато това е необходимо. Автомобилът е с 5 места, които са достатъчно комфортни за придвижването на петима възрастни. Като пътно поведение, автомобилът не се отличава много от модерните SUV коли, които караме вече практически ежедневно в нашия живот. Има една допълнителна мекота и все пак трябва да си има предвид, че този автомобил е с тегло над 3 тона. Това е една допълнителна специфика при преминаването с малко по-висока скорост. Вулана е с известен ход преди навлизането в кривата, което също трябва да си има предвид. Като пък тези характеристики са пряко свързани по принцип с начина на използване, с начина на работа на Amarok. При пътното поведение специално трябва да отбележим възможностите за автомобила при движение оффроуд и в частност възможността тази голяма машина да преодолява странични наклони до 50 градуса. Нещо, което е наистина впечатляващо и което се дължи на сериозното междуосие, както разбира се на начина на работа на окачването и на конструкцията на целия автомобил. Динамиката на Amarok е наистина забележителна, защото 258 конски сили за този автомобил са наистина една впечатляваща мощност. Имаше доста критики тогава, когато се появи първото поколение Amarok през 2009 година,
още дволитровите двигатели, с който тогава поколението беше оборудвано, не са достатъчно силни за модела, който освен всичко друго има и много повече функции от простото движение върху асфалта. Сега обаче мисля, че всеки би могъл да бъде напълно задоволен като капацитет, като сила на автомобила. Що се отнася до консумацията, да, тя е около 11 литра, макар че в един по-умерен ритъм на нашето движение по време на нашия тест, в момента разхода на гориво, който ние имаме, е под 10. Така че има и такава опция, но вече е въпрос на начин на управление на колата. Благодаря за гостоприемството от тези прекрасни птици, благодаря и за вашия интерес. Ще бъдем отново заедно с други нови модели, които ще ви представим.